Здравейте, приятели от VBOX 7, аз съм Napster и ето още един клип завършен. А, какво завършим, бе? Този клип ще ви показвам какво да правите. Какво да правите. Как да направите хеликоптер? Та, сега започваме така. Отгоре надолу, ако искате да лети. Слагате така. Тук. Едно. Три. 4-5. Сега едно така. 4-5. Значи така 5. Отгоре на всичко, само да ви покажа тук, че забравих. Така, за перката една оградка. Едно и почвате 4-4-4-4. Аха. И сега 1, 2, 3, 1, 2, 3. Така, сега слагате това така, това така. Това е за да изглежда все едно има повече пространство. Едно. Така и така. Ао, леле, боже. Няма че не ще преправя перките просто. Че ми писна вече. Това е сигурно за четвърти път го правя то клип. Право и тръсна, май. Зареже така. Взимаме едно. Добре. Значи почваме нормално. Едно, две. Едно, две. Три. Така и така, да. И почти готов хеликоптера. Ох, майка. Ето така. Сега това така и така. И нека направим и крилата първо. Едно, две. Значи правите едно, две. Като правите, нали, тук са три непокрити от второто. О, не. Пак от това, о не, от тук са 3, средното и едно долу, едно, две. Сега, добре, това беше за сега и се остана са, опа. Къде да са, бе, за е тук. Така е, това са. Мале. Ето така. Да. Така ще каца този хеликоптер. Сега стана да направим това. Не така. Така. Абе, аз тава знам какво е, ама тава не знам какво е. Едно, две, три. Значи още едно. Абе, какво беше, как беше това, значи? Абе, тава, абе, аз тава знам какво е, ама тава не знам какво е. Да. Сега ако разбера, кое трябва... Да. Разбрах. Абе, не бе.
И вече това така. Едно, две, три, четири. Едно, две, да. Едно, две, три, четири. Ето. Та, това беше хеликоптера. Дано ви е помогнало. И това е от мен сега. Надявам се да ви е харесало. И дайте по един сабскрайб в YouTube. Аз вече съм написал в информацията ми в акаунта. Ако тази седмица имам пред... Абе, още от сега, от понеделник. 24 до 1 октомври получа 20 сабскрайба на канала ми в YouTube. Още тази седмица ще кача всички. Ще кача мапа. Та, това беше от мен за сега. Чао!